Студиото е господин Ангел Георгиев. Добър ден! Добре дошли, господин Георгиев. Радвам се да ви видя. Представител на политическа партия Възраждане, член на външната и на културната комисия в българския парламент, депутат в 49-то Народно събрание. Господин Георгиев, вие бяхте единия, на който бе поискан имунитета. И вие го дадохте. Да, точно така. Здравейте първо на вас и на вашите зрители. Но днес новоизбраният главен прокурор, господин Сарафов, ще решава за исканите имунитети. Ето какво е казал той. Ще ги ревизираме, дали не са политическа закачка на Иван Гешев. Очевидно е, че Сарафов сега ще брани тези, които са го назначили на поста, от една страна. От друга страна виждаме, че има и вендета между два мафиотски клана и сега всеки се опитва да извади всички всевъзможни оръжия срещу другия. Съответно може да очакваме абсолютно всичко, което е вършено от Иван Гешев, да бъде ревизирано. Да. И то не с обективни мотиви, а това е една личностна война, която за момента изглежда, че имаме победител и това не е Иван Гешев. Но тук трябва да подчертаем, че докато аз и Веселин Вешев от Възраждане доброволно се отказахме от имунитетите си, защото смятаме, че няма... Той Костадинов се отказа от него. Да, също, но по-рано. Да. И тримата сме се отказали, като смятаме, че просто няма какво да крием. Нека да има съдебен процес и там да се установи това, че абсолютно ние сме невинни. Това не можем да кажем обаче за останалите народни представители, чието имунитети си искат и които се крият именно за своите имунитети. Те бяха призовани многократно да се откажат от тях и нито един не го е сторил до момента. А защо, според вас? С много така изсмукани от пръстите оправдания, много несериозни. Кирил Петков ще да се откаже за в бъдеще, след определено време. Бойко Борисов въобще не иска да се отказва. Завърши работа комисията. Да, комисии. Знаем, че това били европейски практики, които да се влачат 6 месеца. Чухме от въпросния запис. Да, но тя комисията може да иска удължаване на срока за разследване, колкото пъти си иска. Комисията на практика може да брани тези, чието имунитети са искани. Точно това беше идеята на тези комисии, но забележете, че ако няма въобще комисия, това е най-лошия вариант, защото те просто никога няма доброволно да си дадат имунитетите и докато това Народно събрание функционира, докато не отидем на предсрочни парламентарни избори, те ще се крият плътно на 100% зад имунитетите си. Така че все пак е по-добре да има комисия, но за това не искахме тази комисия да бъде с много съкратен срок от една седмица, нещо, което виждаме, че мнозинството в Народното събрание е най-новата коалиция, защото преди това имахме новата коалиция ППДБ, сега имаме най-новата коалиция ППДБ ГЕРБ, СДС и съответно подкрепа от ДПС. Тази комисия по конституционни въпроси също забъркват името на партията в нея заради избора на господин Пеевски. Забъркват абсолютно необосновано, защото когато... ние не гласувахме, защото нашата принципна позиция е, че това правителство е изкуствено порочно заченато. То е един ГМО проект, то е назначено от американския посланник, то е превратно, то е управлявано отвън, обслужва чужди интереси, съгласувано е и одобрено от посолството и от посолствата, както чухме и от записа, и то трябва да си ходи възможно най-бързо, защото е вредно за България и за българския народ. Съответно не участваме в такива гласувания, но забележете, продължаваме промяната или по-скоро подмяната, както вече стана, и доносническа България, участваха и по този начин вдигнаха кворума и мина това да бъде избран Делян Пеевски. Вие не се отказвате обаче... Като след това обаче се опитват чрез своите медии да атакуват нас. Вие не се отказвате обаче от подмяната и доносническа. Трябва да наричаме нещата, за съжаление, с истинските им имена. Те не са приятни, но това са реалностите в България. Сега ще видим какво ще стане с избора на господин Сарафов за главен прокурор на републиката. Как ще тръгнат нещата, но това е едва първия ден. Няма защо да го коментираме. Имаме по-сериозни проблеми, за които трябва да говорим по-дълго време. Проблема с наводненията и с дългогодишните искания на хората за почистване на реки, корита, на малки дерета и така нататък. И все нищо не се получава. Очевидно имаме едно управление, което и от страна на служебните кабинети, и от страна на редовни още от Кирил Петков, сега от
втория кабинет на ППДБ и с спомагателство на ГЕРБ, разбира се, очевидно имаме едно престъпно небрежно управление, което стига до там, че дори след трагедията в Карловските села отново не се взимат никакви мерки и става така, че на практика всеки един гражданин не знае дали утре няма да се събуди и той е в същото положение, поради което ние днес поискахме министра на вътрешните работи незабавно да дойде в Народното събрание, за да видим може ли ние като Народно събрание да направим нещо, така че да се вземат мерки. Той обаче не дойде. Защо? Не дойде, няма възможност никой от Министерство на вътрешните работи да дойде. Това е официалното обяснение. Като и сега в 6:30 в Монтанското село Бразия правим протест и по този повод. Минути, да. Да, и по повод на това, че Какво провокира този протест? Имам първо единия проблем, който виждаме, са и наводненията, и другия проблем е там трафика през Петрохан, който е изключително тежък, много сериозен, с много катастрофи и товарният трафик е с много голяма честота и ние смятаме, че той трябва или да бъде пренасочен и да бъде ограничен в определени часови диапазони, за да се избегнат точно тези ситуации, в които да има блокаж на практика, да има катастрофи, да има пострадали. Се надяваме да не се стигне по този начин и до по-тежки случаи. Съответно, постоянно поставяме такива въпроси. Днес на парламентарен въпрос, например, поставихме въпрос за опасни мантинели на околовръстното шосе на Пловдив, където вече преди 2021 година е имало катастрофа, когато 3 души са загубили живота си. Да. Какво чакаме при положение, че местните жители протестираха срещу това, че мантинели са поставени в самото начало на банкета, а не в края му. По този начин стесняват на реално участъка, който може да се използва при аварийни ситуации. Затрудняват достъпи на линейки, на специални средства с специален режим на движение. И става така, че реално имаме един улей, който вместо мантинелите да помагат, те пречат. И питахме, трябва ли от много хора да загубят живота си, бяхме уверени, че ще бъдат предприети мерки в тази насока, така че реално всичко, което можем към момента го вършим и съответно, когато поемем управлението в страната, много повече неща ще можем да направим, защото виждаме, че всички управляващи до момента не правят за интереса на народа. Поставили сме си като цяло срок от година, година и половина, през който вече да поемем управлението на държавата, защото считаме, че тя е в състояние на свободно падане и няма как да чакаме вечно. Положението става постоянно по-лошо и по-лошо. В един момент може да се събудим и да се окаже, че просто няма какво да управляваме. Всичко е унищожено, всичко е изгорено, образно казано, че имаме крах дали с бюджета, дали с някакъв сектор от икономиката. Общо взето, че юздите на държавата са изпуснати. Вие ще изпаднете в сериозни противоречия с новото правителство, защото категорично сте против изпращането на помощи, особено военни, за Украйна, но господин Тагарев е на друго мнение. Тук виждаме, че има една евроатлантическа коалиция, т.е. всички политически формации без възраждане са подвластни на Американското посолство. Те са дирижирани от Американското посолство в България. На практика техният лидер се казва Кенет Мъртън, американския посланник в България. И разбира се, той е инсталирал човек като министър Тагарев, който да прави така, че България да се включи все по-активно, все по-дейно и все по-директно във войната в Украйна, която война се води между НАТО и Русия. Нека директно да кажем това, защото това е истината. И едно такова даване на оръжия по никакъв начин не прави така, че България да бъде по-защитена. Напротив. Още повече трябва да подчертаем отново, че ние имаме 4 американски бази на наша територия, които са потенциални мишени. Ние отново предложихме тези бази да бъдат премахнати и забележете, никой не ни подкрепи, включително и БСП. Така че това показва и тяхното лицемерие. Каква е целта на посещението на вашия лидер в Германия? Господин Костадинов е там на работна среща с немската формация Алтернатива за Германия, която към настоящия момент се счита по проучвания като втора политическа сила в страната. И съответно там са обсъждани въпроси от сферата на икономиката, финансите, международните отношения, въпроси на Европейския съюз. И тук искам да подчертая, че в тази резолюция, която немския парламент прие за Македония, в която се потвърждава македонския език, култура и идентичност,
нашите партньори от Алтернатива за Германия са гласували против, т.е. те са защитили български национален интерес. Обаче партньорите на БСП, социал-демократите и на така наречената Демократична България, които са зелените в немския парламент, са гласували за тази резолюция, която е едно предателство спрямо историческата истина и спрямо българщината. Вие запознат ли сте с резолюцията? Да, запознат съм. На практика резолюцията излиза от рамките на компетентност на едно народно събрание. Тя навлиза в сфера на действие, която от компетентността на Европейската комисия и Европейския парламент. Така че тя по-скоро има характер на констатация и на изказване на мнение, но въпреки това показва, че очевидно нашите партньори, така наречени партньори, не са истински партньори към този момент на България. Германия е пример конкретно по отношение на евроинтеграцията на Северна Македония в това отношение. И това, което трябва да кажем, че като цяло Европейски съюз се държи така, че все едно не България е страната, която вече е кандидат, вече е член на Европейския съюз, а все едно България е кандидат, пак Северна Македония е член. И въобще тук Европейския съюз и Европейската комисия си затварят очите, както видяхме съответно и за Германия, пред историческата истина и вместо да са обективни, преследват техните тясно политически цели и изгоди. Те си затварят очите, но ние трябва да ги държим отворени нашите, защото видяхте напоследък пак имаше инцидент в Струга, мисля. Точно така, категорично. Ние много пъти сме казали, че това предателство, което беше извършено от евроатлантическите формации ГЕРБ, Продължаваме Подмяната, Доносническа България, ДПС и тук трябва да подчертаем много ясно и БСП, които гласуваха въздържал се за вдигане на ветото спрямо Македония, извършиха национално предателство и направиха така, че подклаждат този огън на антибългаризма, на антибългарската истерия и пропаганда в Северна Македония, които се леят като изведро от техния псевдополитически елит местен и от медиите, нещо, което обаче не може да кажем за обикновените граждани на съседната държава. Така е, защото мисля и вие имате забрана за влизане в Република Северна Македония. Да, аз имах забрана, обаче понеже ние обжалваме делото, заедно с един ваш колега журналист и с още един човек, до момента имаме успех на по-горна инстанция, така че към този момент поне забраната е паднала, но пък ние знаем, че там има черни списъци, така че не си правим илюзии, че ще можем нормално да влезнем в Северна Македония, но лично на мен би ми било интересно какво ще се случи следващия път, когато опитам да влезна там, макар че нямам съмнение, че местните власти използват всеки удобен случай, за да насаждат антибългарска истерия. И точно това е нещото, което ние трябва да обърнем внимание на Европейския съюз, който иначе поне декларативно се бори за правата на човека, за недискриминация, за свобода на словото, свобода на самоопределяне, но на практика виждаме тези друго. процеси. Знаете за едни документи, изнесени от България. Да, от Весела Чернева, която е била съветник на Кирил Петков, която се разследва за това, която след това е изтрила данните от компютъра си със специален софтуер, обаче от ДАНС са успели да възстановят тези данни и в крайна сметка обаче забележете, Кирил Петков по никакъв начин, при положение, че ние ясно чухме, че това е станало с негово знание, Кирил Петков по никакъв начин не е подведен под отговорност за поредното национално предателство. Защо? Защото България е една окупирана в момента страна на практика, която е подвластна на Американското посолство, което разпределя, определя и диктува абсолютно всичко, което се случва у нас. И ние от Възраждане категорично смятаме да променим това. Какво очакваме ние, обикновените хора от българския парламент и дали това ще стигне до нас като решение? Става въпрос за закона за личния фалит. На първо четене мина. Това е едно добро начало, защото трябва да имаме механизъм, който освен да се бранят кредиторите, трябва да имаме механизъм съответно и за длъжниците. По този начин премахнахме, поне на първо гласуване, фигурата на вечния длъжник. Съответно ние ще внесем и допълнителни поправки така че да стане още по-прецизен закона и се надяваме той да бъде прият съответно и на второ гласуване. Кога очаквате да стане? Защото аз днес не съм следил какво обсъждахте. Имахте и ден за парламентарен контрол
Имаше ли нещо, което може да зарадва малко зрителите от това, което сте питали? Не само вие и вашите колеги. Да, например, аз лично зададох, едното беше, както вече споменах, за проблемния участък с мантинелите на околовръстното на Пловдив, които стесняват площта, която може да се използва при аварийни ситуации. Другото беше, че аз зададох въпрос за гранично контролно-пропускателен пункт Родозем, Царево или иначе в днешно време Ксанти. Там забавянето е изцяло от страна на Гърция. Разбрахме, че България е загубила до момента, просто заради това, че седим и чакаме, поддържаме съоръжения, плащаме ток, отопление, охрана и така нататък разходи, които се налага. При положение, че от наша страна всичко е завършено, от гръцка страна има още работа да се свърши. Съответно, над 430 хиляди, мисля, че сме загубили до момента. И това, което министъра ни увери, че въпросът ще бъде поставен по наше настояване. Разбира се, ще бъде поставен директно пред Европейската комисия, където ние смятаме, че той отдавна е трябвало да бъде поставен, защото от 25 години слушаме за отварянето на този гранично контролно-пропускателен пункт и все нещо става и все не се стига до там. Обаче депутатите не ви послушаха и разрешиха оставането на американски военни в България. Това е поредното национално предателство. Ние питахме редица въпроси, защо въобще са допуснати тези бази, как те са спомогнали за модернизацията на българската армия. Да. Очевидно никак не са помогнали. Напротив, буквално нашата държава до момента под изминалите управления е лежала на това ухо, както казва народа, че има чужди бази, там има чужди военни, има чужда техника и те ще ни пазят. Нещо, което е в разрез с това, което пише в Конституцията и което е в разрез с това, че всяка една държава трябва да се грижи за собствената си сигурност и за собствените си граждани. Ние реално не знаем какво се случва в тези бази, никой не проверява какво се транспортира, не се плащат никакви такси, те са абсолютно един безплатен подарък към американския колонизатор и ние от Възраждане предлагаме просто да бъдат прекратени, от тук натам те да бъдат български бази и американците да се изнесат от там. Нещо, за което отново подчертавам, не срещнахме никаква подкрепа, но реално по всички сериозни разделителни евроатлантически линии не срещаме подкрепа от останалите политически формации, което просто показва много ясно, че те са зависими, макар и да се преструват, че имат разлика помежду си, на практика са едно и също. Да. Аз мисля, че трябва да кажем няколко думи и за това, което се случи в едно заведение и в кино Одион. Тъй като нямаме много време. Съвсем накратко, заведението е едно, то имаше и други такива, които видяхме, включително и медии, които са сложили надпис, че не отразяват Възраждане. Така ли? Заведението, да. Това не съм го виждал. Циркулира в социалните мрежи, може да видите. Не съм сигурен точно коя беше медията, за това да не я споменавам, но това е поредния опит за дискриминация. Съответно, наши привърженици отидоха там на място и видяха, че бяха допуснати. Може би са се оплашили персонала на заведението, макар че всичко е било мирно и не е имало от какво. И другото, което трябва да кажем е, че открито демонстрирахме, че сме против всякаква пропаганда на педофилия и хомосексуализъм, особено сред деца. И тези прожекции, които се опитват да извършат на този филм, на практика целят точно това, защото става въпрос за 13 годишни момчета. Ние сме категорично против тази подмяна на ценности. Как ще реагирате утре на събитията, Прайда? Категорично против сме такива прояви, категорично против сме и детската сцена на Прайда, която на практика и детската сцена, и самия Прайд, и тези излъчвания на тези пропедофилски филми правят така, че се опитват да разрушат устоите на нормалното, традиционно българско семейство, благодарение на което всички ние, без значение каква ни е сексуалната ориентация, съществуваме и благодарение на които нашия народ се е запазил до момента. Така че ние категорично сме за традиционните семейни ценности. Благодаря. Днес господин Василев беше Асен Василев в парламента. Не знам дали е казал, ще отпусне ли пари за пострадалите региони. Чакаме да разберем това. Ние поради същата причина искахме министъра на вътрешните работи
да Да. бъде извикан и да дойде в парламента. Там обаче отново имаше оправдание, че никой от екипа няма възможност да дойде. На практика, когато държавата трябва да реагира бързо по някакъв такъв проблем, както беше и в Карловските села, където лично и аз, и народният представител Да. Кръстю Врачев от Възраждане, Емил Янков и Стоян Таслаков, много наши народни представители и членове и симпатизанти бяхме там. И ние това, което видяхме, че просто държавата реагира изключително бавно, техниката е недостатъчна, човешкият потенциал е недостатъчно, хората се опитваха да се справят сами. Имаше много хора през почивните дни и съответно много малко хора през делничните дни, а средствата, които бяха отпуснати, така и в крайна сметка хем не са достатъчни, хем не стигнаха до хората и получи се едно голямо нищо. Проблема виждаме, че продължава да съществува, макар и да се проявява в други части на страната. И тук, за съжаление, отново стигаме до това, че трябва ли да бъде загубен човешки живот, за да се сетят сегашните престъпни управляващи, всъщност, че са направили поредното престъпление. Благодаря ви, господин Георгиев. Благодаря ви за днешното гостуване. Ангел Георгиев, представител на политическа партия Възраждане, депутат в 49-то Народно събрание.